продължаваме на Балканите с нещо доста по-естетично и спокойно. Броят на круизните кораби в български участък на река Дунав прогресивно расте. Това се похвали кметът на Видин по време на първата по рода си плаваща Дунавска конференция. Едва ли обаче някога по северната ни граница плавателните съдове ще бъдат толкова честа гледка, като например между Виена и Будапеща. Причината е тривиална – няма пари за промяната на най-дългия участък на реката – българският. Организаторът на конференцията, Дунавският компетентен център, избра за провеждането и борда на български пасажирски кораб. С него плаваха и репортерът Валя Крушкина и операторът Любомир Бързаков. Участъкът между България и Румъния е от най-трудните, защото Дунав е изключително плитък, а има и много прагове. Така капитан Владимиров си обяснява редките срещи с товарни кораби в тази част на реката. Според него има решение на проблема, но едва ли това ще стане скоро. Това е много скъпа инвестиция и трябва да се направи от двете страни. Не може да се направи само от България или само от Румъния. Трябва да се направят шлюзове, да се укрепят първо бреговете на самата река, за да няма подмиване на брега и тогава вече да се постигне някакъв ефект. Кметът на Видин има друго обяснение, защо товарните кораби по долното течение на Дунав са по-малко. Нормално е, защото е свързано с икономиката на държавите. Ако има нещо хубаво, то е, че пътническите кораби по долния участък на реката стават все повече. На Видинското пристанище вече акостират над 150 круизни кораба годишно при 90 преди 2 години. Сред пасажирите, предимно пенсионери, българите обаче са рядко, защото речните круизи са по-скъпи от морските заради високите пристанищни такси и обслужването по многото пристанища, на които се спира. 90 срещу 150 круиза означава още доста туристи, които са посетили Видин. Това означава много хора, които им е харесала тази дестинация и тези хора ще направят съответната реклама или пак ще дойдат във Видин. В края на миналата седмица беше прията дълго чаканата Дунавска стратегия, на която се разчита да раздвижи проектите, свързани с реката. В известната още като стратегия на трите не, обаче не е предвидено отпускането на пари. Няма да има допълнително финансиране за реализацията на плана за действие към нея, няма да има ново законодателство и нови административни структури за нейното управление. Средствата, които ги има по сега действащите оперативни програми, ще може да се използват за реализацията на дейностите, заложени в плана за действие. България и Румъния ще разработят знак, който да се поставя върху проекти с приоритетно значение. Те обаче трябва да отговарят на целите на Дунавската стратегия, обясни Маринов.